Много добре. Записваме ли? Окей, Хай, сега една история с детал. Правиш го със стайл, хай, шила стайл. Хора за моята приятна съседка. Чакай да направя една лека отлика. Труда си като кръстословица. За теб ще кажа една яка българска пословица. Ако си овца, вот сеща се на мене. И ако си красивата, всички ще вечеря. Това е инструктаж, съм причани на трикотаж. Подома ми в тебе допълнителен багаж. 12-тия фаш, мирише ми на секс. Учила ме у нас, пием ракията на екс. Нали се падаме с теб по истории домашни. На матрака стая крака сме истински безстрашни. Сме азбука, първокласни, класни и съгласни. АБВ, ГТ, грамогласни. За целия квартал, гласът и какафония. За мен си остава красива полифония. Приготви се за втори еротичен спринт. Вид, прехвърляне и двойно салто с финт. Ей, като ме видят съседките, изпадат в паника. Читахата комари да си сложил комарника. Пускам ги на кастинг, трябва да ги одобря. Искам да ти споделя, за теб си мечтая, как се отдебеля. Бебе ся, беле го да правим бебета на мега. Уникален с главни букви, пишат новите ми кукли. Направи беля, израснах в махла, паза си от куки. Може ли да се покрия за малко?